едно реално всъщност разплащане за медицинската услуга на лечебните заведения, които всъщност са, така да се каже, действително гръбнака на здравеопазването. Ще се определи обаче за кои болници? Как ще се определи за кои? На базата на Националната здравна карта? Това, което вие казвате, е в сферата на бъдещи преговори и един задълбочен анализ. И тук няма да има, ако падат лимитите, то по закон към днешна дата, както към държавни, частни, общински и лечебни заведения, то лимитите, ако се вземе такова решение хипотетично, то ще падне за всички и всеки ще заработи онова и ще получи възнаграждението, което реално е извършил за примерно предходния месец. Има такива идеи, ще се обмислят, пак казвам, за разлика от така, хората от бизнеса, хората, които се занимават конкретно с медицина, аз бих казал, че прекалено бизнесът навлезе в медицината. Всъщност ние трябва да, нашето първо призвание е да мислим за пациента, за това как той да получи максимално добра медицинска услуга, отколкото да мислим за бизнес и за, както тук беше подхвърлено. И така в заключение може да се каже, че ако има една симбиоза между хората, които бързат и бизнеса и хората, които сме така в тази система на здравеопазването дълги години, мисля, че биха могли да се постигнат едни добри резултати, защото, пак казвам, бързането специално в медицината винаги е водило до много лоши резултати. Да паднат лимитите, ама вие казахте, че имате усещането, че финансовото министерство сякаш управлява системата на здравеопазване, ще има голям дефицит. Министър на здравеопазването, професор Петров, каза, че той иска да разработи нова методика за лимитиране. В крайна сметка аз абсолютно 100% подкрепен от това, което каза доцент Иванов. Там, където отиде пациента, там, където той е потърсил тази медицинска помощ, от която той има нужда като обем и като качество, там трябва да отидат парите и там трябва да се платят. Сега, искам само с госпожа Мезов да говорим, защото има много въпроси, които ще се решат много трудно. Примерно въпроса, който го чепкахме миналия петък за медицинските сестри. Не могат бързо те да нараснат два пъти. Но просто може да се изготви програма за тяхното привличане към сектора, значи, в България. Защо, да разберете, че защо България образова медицински сестри и ги пуска да заминат на свободния пазар в Европейския съюз, а не направи необходимото да ги мотивира да работят тук? Тя никой не пуска, не може да вземем сестри от Англия, ако искат да дойдат. Всички сме съгласни, че образованието в България е изключително качествено и от България излизат изключително добри лекари и медицински сестри. Защо не правим необходимото да ги задържим да работят тук? Не само образование, защото знаете, че това се касае за финансови параметри. Все още нашата система на здравеопазване е постигнала тези финансови параметри, които да направят системата ни привлекателна за медицинските сестри. Но в цял свят, искам да ви кажа, в Англия, в Щатите се приема, защото и те нямат медицински сестри. И в Германия няма и ги приемат с широко отворени обятия, въпреки че някои от тях не знаят езика. Така че аз така искам само да ви кажа, че нещата трудно се променят в здравеопазването. Така, но ако паднат лимитите, отговорете ми, откъде ще се намерят пари да се покрие още по-големия дефицит, който ще се очертае? А не знам дали ще има. Значи пациентите. Се вдига здравната вноска. Пациентите остават същите. Трябва да има справедливо разпределение на пациентите, строг контрол. А що се касае до вдигане на здравната вноска, това е един интересен въпрос, защото ние си убедихме, че искаме да постигнем качество, както е в развитите европейски страни, обаче с парите, както сме на последно място в системата на Европейския съюз. Явно не става така. Ако не сложиш бензин в колата, мотора просто не работи и той не може да бърза напред. Така че падането на лимитите, поне в някаква степен, е нещо, което е много полезно и ще бъде справедливо. Защото не може да имаме една фония, която да изпълва пациентите в края, в последните седмици на месеца, да търсят това здравно заведение, където има лимит, а не това, където той иска да му се окаже медицина. Трябва ли да се вдигне здравната вноска според вас? Аз само искам да се включа по предния въпрос, който коментираха колегите с отпадането на лимитите. Тук определено имаме консенсус, защото ние от партия Воля сме категорично за това лимитите за някои болници да отпаднат изцяло, а там където останат като практика, наистина да бъде коригирана и подобрена методологията за тяхното определяне, защото вече стана ясно за всички, че методологията на определяне такава каквато е в момента, е некоректна и всъщност въвежда болниците в или постоянен недостиг на средства, защото те влизат в преразход, или пък не успяват да усвоят определените им бюджети, защото разболяване... Да ми кажете за здравната вноска, откъде да се намерят пари? Нямам коментар по този въпрос.
Господин доцент Иванов, здравната вноска да се вдигне. Първо, преди да отговоря на този въпрос, искам да кажа, че голяма част от дефицитите на лечебните заведения се образуват от хора, които са неосигурени. Затова за мен е една от основните първите стъпки, преди да заговорим за темата повишаване на здравноосигурителната вноска, е да направим така, защото всички, които искат да ползват от системата на здравеопазването, да бъдат така добри да си заплащат здравните осигуровки, тъй като, давам веднага пример, за да не бъда голословен, голяма част от дълга, който Пирогов трупа, е именно от пациенти, които са здравно неосигурени. Така че за мен първата стъпка е ние да се огледаме и да видим доколко българските граждани, какъв процент от българските граждани са здравно осигурени и плащат коректно своите вноски, повтарям коректно, и тук работодателите са, мисля, в така в дълг към обществото, тъй като те не плащат реалните здравни осигуровки на възнагражденията, които дават на своите работници. Да не генерализираме само, защото работодателите не са едни и същи в цялата страна. И държавата като най-голям работодател също. И държавата го позволява. Така, точно така е. Затова аз мисля, че има все още икономически ресурс, както от страна на държавата, като един платец на всички, които държавата осигурява здравноосигурителните вноски, така и работодателите. И едва тогава, когато ние видим, че системата е изчерпала своите възможности за тези 8%, които ние даваме за здравеопазване, едва тогава да се премине диалог с обществото, защото какво би станало, ако ние повишим вноската и голяма част от хората спрат да плащат. Тоест, ние ще имаме обратен резултат. Ето давам един пример с това как много внимателно трябва да бъдат обсъдени корекциите, промените, избягвам думата реформа, в сферата на здравеопазване. Много ви благодаря за този разговор. С интерес ще проследим дебата в петък, дано не бъде много остър и много конфронтационен. И от тук нататък, в момента в който започнете да гледате конкретните законопроекти, отново сте поканени. Това от тук. Останете с програмата на Канал 3. След малко ще ви покажем началото на пленарното заседание.